Серията продължава. Днес е 10-ти ден, в който нямам губеща сделка. Нека ви покажа една за някой комична, за други трагична ситуация от днес. Гледайте. Както винаги, деня започна с зоните, в които очаквам цената да реагира. След като цената достигна една от зоните, видях възможност за продажби. Разбира се, пуснах точните координати на сделката в комюнитито. След като цената удари Take Profit 1 около 60 пипа, реших да преместя стопа на Break-Even, при което бях изваден на 0 и след това цената направи ново падане. След кратка консолидация се отдаде възможност за нова продажба и съответно аз действах. Разбира се, отново публикувах всичко с хората, които търгуват с мен. И в този момент, тъй като има CPI новини днес, цената тръгна леко в обратната посока и аз реших да затворя на Break-Even. Съответно, разбира се, казах, че затварям на минимална печалба, при което цената просто тръгна и не остави една единствена зелена свещ, само червени свещи и вече изпълни целият профит около 240 пипа. Комична, трагична ситуация, не знам, но правилният риск менеджмент ми е помогнал дългосрочно да постигам резултатите, които постигам в момента и 10-ти ден да нямам губеща сделка. Видял съм в миналото, че търговията по време на новини не води до абсолютно нищо добро, затова реших да бъда по-предпазлив. А и в крайна сметка, печелившата серия продължава.